момента има повече жандармерия и полиция в града, отколкото протестиращи, както виждат. Времето пак, ме навява идеята, че може би и те искат да протестират, но ги е страх да си кажат. Времетраенето, което ви е отпуснато официално? Времетраенето, което ни е отпуснато официално, е 3 часа. А вие какво сте? Вашите намерения какви са? Все още не мога да изкажа намерения. Първо искам да видя колко хора ще съберат и по какъв начин те имат намерение да протича протеста. Най-важно е желанието на гражданите. Този меморандум вече разпращате ли? Меморандум и две думи, не, какво ще съдържа? Манифест е това и той съдържа точно това, което обясних и преди няколко дни, само че този път ясно написано, точно по какъв начин трябва да се случи. Исканията са същите, които ги опожастиха. Разбира се, исканията по никакъв начин не се променят. Всичките началници на полицията, може ли да мълчат? Опа! Имам... Не, тука съм. Ето тука пред всички медии да попитам. Хората, които искат да си тръгнат в момента, как да го направят след като е заварден целият град? Не е ли глупаво, господа началници? Извинявам се, че така и питам, обаче ето кущо протестиращи ми казаха, че искат да си ходят, а навсякъде е бъкано с жандармерия. И е завардено всичко. Видяхме го тоя номер на Петрич, как се завардват градовете. Трябва ли да става по този начин? Проблема е, че нагоре има хора и ги е страх да излязат, да си тръгнат. Ами защото има спирани автомобили. А сега дойдоха други хора, които са спирани там. За проверка и са питани дали идват на протеста. Защо питат дали идват на протеста? Не е редно това да се прави. Как да не е редно? Значи това е репресия, която се налага допълнително. Нека не влизаме в полемика, който иска да напусне, да напусне. Никой не е спрен, нали? Да завърти обратно автомобила и свободен. Нали затова сме освободили това платно? Който иска да напусне... Ние не сме тука да се бореме с вас. Ние сме тука да ви опазиме вас. Самите вие виждате в таква суматоха какво може да се получи. Там надолу, например, на гарата, видя как беха наредени бусовете и оттам не може да си тръгнеме. Протестът свършил ли? Официално аз му сложих край преди след малко. След като е свършил протеста, защо не спират? Трябва да отида до юзато. Ама мога ли да питам сега с друго нещо? Извинявам се, че може да изглежда на заяждане във почване, обичам да се заяждам. Това знаете много добре, че винаги държа добрия тон. Като живея в Струмско, трябва ли да идя до София, за да стигна в Струмско? София. Ама юзото е на 3 км нагоре. Има предвидено... А горивата са скъпи, за да въртиме излишно. Защо? Добре, значи, след като няма протест, какво е мероприятието в момента, мисля, което изпълнява полицията на Благоевград? Протеста приключи. Тогава по алтернативните маршрути гражданите могат ама, да кажат... Ама кои са алтернативните маршрути? През юзото. През Димитър Сумски и така нататък. Ама защо ние, ако аз искам да отида в Струмско в момента, защо ме спирате? В момента протест има ли?
Какво е мероприятието, което изпълнява полицията към момента, кажете? И вашите колеги от полицията чух. За какво са ни спрени всички коли, кажете? Там ще си тръгнат на там. Тези коли за какво са спрени всички? За навсякъде в града. Ама за кой става въпрос? А има ли мероприятие, което да ни спира да минем сега от тук? Кое е мероприятието? Което сте заявили вие. Ама аз го прекратих. Ама той е свършил. Ама другите коли си минават на там. Ние защо не мога минем? Вие сте участници в шествието. Къде сме се заявили като участници в шествието? Например, Казах, ето тук, че го прекратявам. Добре, господин Руджов, да не интерпретираме. Извинявам. От кмета, че ни се разрешава до юзото, аз го прекратявам, ето тук. Станах, слезох и всички ме чухте. Така, след като е прекратено и вече няма протест, защо не мога да се тръгна натам? На мероприятието е приключило.